20 milion забележете от футбол 246 квадратни километра. Но забележете сега, това е едно уникално решение. Тези цветя, които се появиха на сцената, са петте олимпийски града. В началото те са били в една линия, поставени на бяло олимпийско знаме. Те се държат четте цвята, които се появяват на финалните флагове от целия свят. За първи път Пьер Ди Кубертен слага кръговете в началото на писмо, което пише и ги отцветява на ръка. За първи път това прави през 1913. Точно така, бащата на съвременното олимпийско движение е всъщност автори на олимпийските кръгове. Докато остров Чукотка изчезваше от сцената, виждате как те разцъпват пред нас и от цветя се появяват пет олимпийски кръга, като на игрите в Ванкувър си спомняте, когато излезе мястото, от което трябваше да бъде запален огъня, един от краката на огъня не се отвори. Сега и днес, за съжаление, за разлика от репетицията, едното от тези цветя не успя да се отвори и петия олимпийски кръг остава по-малък.